Здравейте, пичове! Днес ще ви покажа от много време не съм правил клипчета. Ще ви покажа моите ръзвърс обувки на Andy Games. Моите са бели. Камерата ми е това. Така. В момента обувките ми гледат до кутията. Да, кутията. Можете да видите, ето тук ще изключа нещо на моята. Интересното е, че е подписана кутията. Ето я. Да. Абонирайте се за канала. Още един път ви го казвам. Абонирайте се за канала. Тръкнете камбанката. Дайте по един голям лайк и чао.